Така, готов ли си за Божието Слово? Нека разпорим нашите Библии, да се подготвим за среща си отново с Божието Слово, защото ние продължаваме нашата поредица «Кой е Бог?» върху книгата Йона. Една любима книга за много поколения вярващи. И днес нашата тема е съзвучна с празника Благовещение. Ще говорим за покорството. Говорим за покорството и аз съм нарекал тези размишления пътя на покорството. Господи, молим Те сега да дойдеш, Господи, да следиш тук сред нас и да ни покажеш, Господи, какви истини искаш ние да приемем в живота си истини от Твоето Слово. Разглеждайки този пасаж в книгата Йона, моля Те да ни говориш. Моля Те да ни изобличаваш, ако трябва да бъдем изобличени в някаква област от нашия живот. Моля Те, Господи, да бъдем не просто слушатели, но изпълнители на Словото Ти и това, което все още не е угодно в Тебе, да бъде очистено, премахнато и, Господи, ние да бъдем наистина ученици, които следваме по стъпките на Исус. В името на Исус се молим. Амин. Пътя на покорството. Ще говорим върху Йона, трета глава днес. Един мъж си седи в бара и гледа чашата си и вече половин час не откъсва поглед от нея. И внезапно до него застава един мускулест мъжага, взема чашата му и я изпива. И бедният човечец започва да плаче. Големия мачо мен казва: «Хайде, човече, само се пошегувах. Ето ти, ще ти купя друго питие». Мразя, гледам мъже да плачат. И първия казва: «Ти не разбираш. Това е най-лошия ден в живота ми. Първо се успивам и закъснявам за работа. Шефа ме уволнява на място. Излизам от сградата и отивам до колата, но установявам, че за няколко минути, докато съм бил вътре, колата ми е открадната. Полицията идва и не може да направи нищо. Казват ми, че нямам късмет. Вземам такси, за да се върна вкъщи и когато слизам от него, осъзнавам, че съм забравил портфела с кредитните си карти вътре в колата. Започвам да викам и да махам, но таксито се отдалечава. И шофьорът не ме забелязва. Влизам вкъщи по-рано, отколкото ме очакват и казвам: „Изненада, скъпа, върнах се скоропостижно и виждам, че жена ми е взела багажа си и ме е напуснала. И излизам от къщи и идвам в този бар. Седях си тук и сериозно мислех да сложа край на всичко. И бях готов да го направя. И тогава се появяваш ти и изпиваш отровата.“ Имали ли сте лош ден? Ден, в който всичко се обърква и нищо не върви по план. Сигурен съм, че сте имали такъв ден. И Йона също знаеше какво е да имаш лош ден. Бог го накара да проповядва на най-големите врагове на Израел. И той побягнал в обратна посока. Качи се на кораба, но там го застигна Божия гняв и той трябваше да нахрани рибите. Когато го изхвърлиха, попадна в сузистия корем на голяма риба и там Йона се опомни и се помоли на Бог. И четем това във втора глава, която разгледахме миналия път с пастор Тим. И когато Йона отдаря слава на Бога за това, че е спасил живота му, Бог заповяда на рибата и тя избълва Йона на сушата. Четем това в 10 стих на 2 глава. За тези, които не знаят къде се намира книгата Йона, тя е на 1312 страница в нашите библии, тези, които са в църква, така че може да вземете и да следите текста. И там се казва в 10 стих на 2 глава: „И Господ заповяда на рибата и тя избълва Йона на сушата.“ С други думи, повърна го на брега. Не е било много приятно преживяване. И сега, може би това, което ще кажа, няма да ти хареса, но то е вярно. Ние приличаме на Йона.
Ние приличаме на Йона, защото когато Бог ни накара да правим нещо, което ние не искаме, ние бягаме в обратна посока много често. Така ли е? Колко пъти Бог ти е казвал да направиш нещо или да избягваш да направиш нещо, или да избягваш да отидеш на някое място и ти отиваш точно там. Ти правиш точно това. Когато направим това, което Бог ни казва да не правим, тогава провала е неизбежен. И както казахме при разглеждането на първата глава, когато не се покоряваме на Бога, ние губим общението си с Него, губим силата си за свидетелство и това може да доведе до трагична загуба дори на нашето спасение. Затова важно е, когато се провалим, да не оставаме в провала си. Знаете ли, че Томас Едисон е извършил 50 000 експеримента преди да може да произведе батерия? 50 000. Може да се запитаме как така не се е отчаял. Когато го попитали дали някога се е обесърчавал, работейки толкова дълго без резултати, Едисон говорил: без резултати ли? Так му обратното. Знам 50 000 неща, които не работят. Урока, на който трябва да се научим от Йона, е: не продължавай да стоиш в провала. Време е да започнеш да правиш нещата както трябва. И ще разгледаме три неща, които ще видим в тази трета глава, и те са: първо, покорството на Йона, второ, покаянието на ниневийците, и трето, състраданието на Бога. Първо, покорството на Йона. Нека да прочетем от първи до четвърти стихове. Господното слово дойде втори път към Йона и каза: стани, иди в големия град Ниневия и му възгласи проповедта, която ти казвам. И така, Йона стана и отиде в Ниневия според Господното слово. А Ниневия беше твърде голям град. Нужни бяха три дни, за да бъде обходен. Тогава Йона, като започна да върви през града, един ден път викаше и казваше: още 40 дни и Ниневия ще бъде съсипана. Бог призова отново Йона. Той му беше заповядал да отиде в Ниневия и сега го изпраща отново. Йона беше отхвърлил Божия призив, беше се направил, че не чува и продължи да бяга от Бога. Въпреки това Бог му показа благодат. И виждаме промяна у Йона. Сега той вече бяга с Бога, не от Бога. Но за да стигне до тук, беше минал по трудния път, трябваше да научи труден урок. Бог трябваше да го дисциплинира и Божието дисциплиниране му помогна да се върне по пътя на покорството. И го виждаме да отива в Ниневия. При мракобесните варвари, мразени от целия свят, нещо като германците през Втората световна война или руснаците днес. Макар и мнението на Йона за асирийците да не се беше променило, сега той вече е убеден, че те трябва да чуят Божието Слово. И Йона отива там и го прогласява. Още след това той им казва: още 40 дни и Ниневия ще отиде на кино. Тоест, не да гледа филм. Нали? Още 40 дни и вие сте загубени. Това си беше чиста проба благовестие. Предполагам, че му е доставило удоволствие да го сподели с ниневийците. Имаше много символика в числото 40. Ние знаем, че 40 години Израел се скита в пустинята, 40 дни се излива потоп от небето по времето на Ной. Така че това си беше едно недвусмислено обявяване на Божието осъждение. След 40 дни Ниневия ще бъде унищожена. И виждаме от текста също, следващия слайд, че Ниневия беше твърде голям град, така се казва в третия стих. Бил е най-големия град в света по това време, по-голям дори от Вавилон. Вероятно е имал население 1 милион души. Крепостната стена е била толкова широка, че по нея са можели да препускат три колесници една до друга и на нея е имало 1500 кули. Историците смятат, че градът е бил с обиколка 100 км. Това прави площ повече от 700 квадратни километра. За сравнение, Варна е с площ 238
квадратни километра, а София почти 500 квадратни километра. Той е бил много по-голям и от София. И щом Йона пристига в Ниневия, забележете, той не отива в хотел Хилтън, за да си почине, да се освежи от дългия път, не отива да разглежда забележителностите на Ниневия, но веднага се захваща за работа и в продължение на 3 дни обхожда града и предава Божието послание. Той не се тревожи за резултата, остава това в Божиите ръце, дали ще приемат или не, просто предава Божието послание, но посланието имаше ефект. И то какъв? Преди много години в Англия един вестник получил следното провокативно писмо от читател. Пасторите мислят, че проповедите им са много важни и прекарват много време в подготовка за тях, казвал читателя. Аз посещавам редовно църква вече 30 години и може би съм чул 3000 проповеди. И с учудване открих, че не си спомням нито една от тях. Чудя се дали времето на пасторите не може да се използва по-пълноценно за нещо друго. Последвали много писма на читатели, последното от които било следното. Аз съм женен от 30 години. През това време съм изял 32850 ястия, приготвени почти единствено от съпругата ми. Изведнъж открих, че не мога да си спомня менюто дори на една вечеря. И въпреки това имам усещането, че без тях отдавна да съм умрял от глад. Кой знае колко послания ниневийците бяха чули, но едно е сигурно, това проработи. Първо, казахме, Йона се покори на Бога. Второ, покаянието на ниневийците. Четем от 5 до 9 стихове в 3 глава на Йона. И ниневийците, ниневийските жители повярваха в Бога и прогласиха пост. И се облякоха с вретище от най-големия между тях до най-малкия, понеже вестта беше стигнала до ниневийския цар, който като стана от престола си, съблече одеждата си, покри се с вретище и седна на пепел или в прахта, както е в другия превод. С указ от царя и от големците му в Ниневия бе обявено и прогласено следното. Хората и животните, говедата и овцете да не вкусят нищо, нито да пасат, нито да пият вода, а човек и животно да се покрият с вретище. Забележете, дори животните трябваше да се покрият с вретище. И нека викат силно към Бога, да, да се отвърне всеки от лошия си път и от неправдата, която е в ръцете му. Кой знае дали Бог няма да се обърне и разкае и се отвърне от лютия си гняв, за да не покинем. Виждаме в този пасаж, че хората, ниневийците, се смириха. Докато Йона говориха, те спираха, заслушваха се и Божието присъствие беше толкова силно и мощно, че те чуваха истината и се покаяваха. Това беше, възможно, най-неочаквания отклик за Йона. Всички се покаяваха, от най-големия до най-малкия. И настъпи съживление. Хората чуха посланието на Йона и осъзнаха, че той казва истината. И забележете, тук не се казва, че те повярваха на Йона, а се казва, че те повярваха в Бога, в 5 стих. И щом повярваха, решиха да покажат на дело вярата си, прогласиха пост, облякоха вретище. Вретището беше облекло от груб плат, с което искаха да покажат, че заслужават Божието осъждение. Това беше символ на смирение и покаяние пред Бога. Това направиха всички. И това не беше заповед спусната отгоре, не беше по принуждение, не беше плаване по течението, защото всички го правят, дайте да го направим и ние, а беше дълбоко осъзната нужда от покаяние. Истинско съживление настъпи. Забележете, че царя дори стана от трона си и се унези, покривайки се с вретище и седейки в прахта. Дори животните трябваше да се покрият с вретище. Дори те трябваше да скърбят. Всички хора трябваше да викат силно към Бога и да се молят Бог да се отвърне от гнева си. И със всичко това ниневийците се надяваха да умилостивят Бога. И имаше причина да го правят. И причината беше, че те бяха
лоши хора. Бяха зли, нечестиви, жестоки, невярващи и арогантни. Присмиваха се на Бога, царете му управляваха с железен мрук, бяха тирани, които контролираха с жестокост религиозния и икономическия живот, упражняваха терор. Но всички се покаяха. Говорим за това, че Йона се покори, всички се покаяха и най-накрая следната част от тази глава състраданието на Бога. Бог показа милост и състрадание. Нека да прочетем 10 стих на 3 глава. И като видя Бог делата им, как те се отвърнаха от лошия си път, разкая се за злото, което бе рекал да им направи. Когато Бог видя какво бяха, какво направиха, как се покаяха, покриха се с вредище и как се обърнаха от злите си пътища, той се смили и не нанесе погублението, което беше намислил. Тук виждаме нещо, което винаги трябва да помним. И то е, че Бог е състрадателен, дълготърпелив и много милостив. Той е решен да издири погиналите. Но това не означава, че ние трябва винаги да разчитаме на Божието състрадание и на Неговата милост. И се казва, а, той Бог е състрадателен, аз мога да си правя каквото си искам и след това ще се помоля и той ще ми прости. Да, Бог е състрадателен, той е Бог на любовта, но Бог е и Бог на справедливостта и на правосъдието. И Бог мрази греха. Макар и да не обича, той не пренебрегва греха, затова иска да го премахнем от живота си. Грехът трябва да бъде разрушен. Той трябва да бъде разрушен, защото той е всичко, което Бог не е. Добрата новина за сирийците, добрата новина и за нас е, че Бог иска не да ни погуби, а да ни спаси. Исус не дойде за да погуби всички, той дойде за да даде спасение. Бог е същия вчера, днес и завинаги, казва Божието Слово, и той иска да ни направи ново създание. Иска да се отвърнем от нашия грях. Започнем един нов живот. Живот с Бога, защото ни обича. И той прави това не защото. Но заслужаваме, разбира се, защото ни обича. И това стана в Ниневия. Ниневийците се обърнаха към Бога, обърнаха гръб на греха и поради своята благодат той ги пожали. Един мъж и една жена трябвало да пътуват със самолет, но местата им били заети и били дублирани. Те чакали половин час и накрая ги повикали на чекина. Услужителката им съобщила, че това е техният щастлив ден, за да могат да пътуват, са ги настанили в първа класа. И до сега те не били пътували в първа класа и очаквали да се насладят на обилната храна, на повечето пространство, на големия лукс, който първа класа предлага. И когато се настанили, решили да познаят кой друг е преместен като тях от втора класа в първа. И забелязали един мъж, който се набивал на очи. Той се разхождал напред-назад и разглеждал всичко с голям интерес. Ходил по чорапи, играл се с джаджите там, които са поставени с телефона. Два пъти кихнал толкова силно, че те помислили, че ще паднат въздушните маски с кислород. И когато стюардесата донесла покривка за подноса с закуска, той взел покривката и си я сложил като лигавник. Изобщо не бил за първа класа, държал се много неадекватно. И аз си мисля, че и в църква понякога идват такива хора. Ходят хора, които не се държат много адекватно, не знаят къде се намират, не знаят как да се държат. Понякога идват хора в църква, които ни карат да се чувстваме неловко с поведението си, начина по който може би изглеждат. Но истината е, че когато се замислим, ще разберем, че и ние не сме по-добри от тях. И ние, както казват хората, не сме цвете за мирисане. Бог е милостив, той е състрадателен и именно поради това ние можем да принадлежим на тялото Христово. Не поради това колко прекрасни сме, поради нашите постижения или нещо друго. И тъй като Бог е много милостив, ние можем да откликнем на призива му, да се покаяме, да се изпълним с духа му и да живеем този живот,
който той иска да живеем, един пълноценен живот в Божието присъствие, с Божието водителство, живот на победители, живот характеризиран с неговата святост. И вижте, ако ниневийците се покаяха, аз си мисля, че всеки тогава може да се покае. Защото те бяха наистина символ на безбожие, на ужасни неща. И ако те се покаяха тогава, всеки от нас може да го направи. Всеки от нашите роднини, приятели, съседи, колеги може да стигне до покаяние и до спасение. Йона се надяваше те да отвърлят благата вест. Йона се надяваше невиците да кажат не и да бъдат унищожени, защото той не ги харесваше, но те не го направиха, те се покаяха от лите си дела. И може би и ти познаваш някой човек или познаваш група хора, които не харесваш, които не са ти много симпатични. Може би мислиш, че те са безнадежни, че Бог изобщо не може да направи нищо за тях да ги промени, че те се умрат такива. Може би това е някой алкохолик или наркоман, може да е собственият ти баща или майка, или дори брат, сестра, роднина, може да са тинейджери, които тероризират квартала, може да е някой психично болен съсед, някой престъпник или дори колега, който те злепоставя, колега, който не се държи добре с тебе. И ти презираш тези хора и се молиш, обаче не можеш да ги обикнеш с Божията любов. Мислиш, че нямат управия, мислиш, че вече са изгубени и нищо не може да се направи за тях и ти си се предал, вече не се молиш. Но ако Ниневия се покая, всеки може да се покая. Никой не е безнадежден. Ние сме призовани да обичаме, не да мразим, да се грижим, показваме милост, да се молим за хората и да прогласяваме благата вест. Римляни, 10 глава, защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш в сърцето си, че Бог е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Не трябва нищо друго да правиш. И още нещо интересно, вече споменахме, когато говорихме върху първа глава и втора глава, че точно Йона е този, който сочи всъщност към Исус. Той е преобраз на силата на възкресението. И ако за Йона не беше късно, не е късно и за тебе, не е късно и за нас. Нека сме верни свидетели за Исус. Защото тогава, когато прогласяваме благата вест, идва вярата, идва покаянието, идва спасението. Може би не си като Йона, може би си като ниневийците. Може би животът се е характеризирал с гордост, с епичност, с мързел, материализъм, с гняв, с поход. Тогава те насърчавам да откликнеш на Божия призив. Бог е много милостив. Той е състрадателен. Той няма да те остави, но ще те направи такъв, какъвто е замислил да бъдеш. Бог ни дава винаги възможност да се покаем от лите си дела, да разберем колко нечестиви са нашите пътища и да променим на 180 градуса нашата посока. И когато го направим, когато като Йона не бягаме вече от Бога, а тръгнем с Бога по пътя на покорството, тогава вместо осъждението, което заслужаваме, Бог ни дава спасение чрез Своя Син Исус Христос. Вижте какво казва писанието в Юда 1 глава. А на онзи, който може да ви пази от препъване и да ви представи непорочни в радост пред Своята слава, на единствения Бог, наш Спасител, чрез Исус Христос, нашия Господ, да бъде слава и величие, господство и власт преди всички векове и сега и до всички векове. Амин. Благодаря ви, че бяхме заедно. Насърчавам ви редовно да посещавате YouTube канала на нашата църква. Ние качваме нов материал и нови ресурси всяка седмица. Бог да ви благослови!